Колхидският фазан, за който ловците могат да ви говорят дълго, в природата е разпространен в Задкавказието, в грузинската област Колхида, в някои части на Армения, Азербайджан, северо-западен Иран, но и в Югоизточна Европа. У нас в миналото се е срещал в Тракийската низина, от средното течение на Марица до Черноморското крайбрежие. От началото на миналото столетие в неговите местообитания е започнало изкуственото развъждане и разселване. В живописната местност Урмана, само на 5 км от Ямбол, е разположено най-старото в България стопанство за производство на дивеч по изкуствен път. Идеята за създаване на такова стопанство датира от 1932 година и по настояване на тогавашния председател на ловната организация в Ямбол, Иван Чурбаджийски, който е бил цело младеновци, и с благодарение на неговите връзки тук в обществеността и в управите, в общинските управи, успява да издейства 150 декара в местността Урмана, където се намираме ние, за построяване на едно такова стопанство за изкуствено отглеждане на този вид дивич колхидския фазан, за да могат тук в нашия регион и в последствие и наоколо в Югоизточна България ловците да чрез изкуствено разведения фазан да го разселват и да имат дивиж за ловуване. И така, тръгва от 1934 година, от начало се ограждат 150 декара. Тогава е нямало техника за излюпване. Ловците се събирали от природата, където намерят гнезда на фазани, събирали се яйцата. И тук в това стопанство, чрез с пуйки, са ги излюпвали. Впоследствие то се доразвива и някъде през 60-те години на миналия век се построява тази производствена сграда, където вече се вкарва по-модерна техника, нови инкубатори, нови майки за доизлюпване, създават се стаи с кафезни батерии за доотглеждане на малките фазанчета до 20-дневна възраст и така тръгва един процес. Създават се и построяват си дворовите с курници и започва да се увеличава производството на фазана. Капацитета на това фазаново стопанство е стигнал до 80-90 хиляди броя. И така продължава, зависи от търсенето, зависи от политически обстановки и ред други условия. Стига се до момент, когато през края на 80-те години намалява търсенето на фазана и се стига до 1999 година, когато фазаново стопанство затваря врати. В продължение на 2,5 години не съществуват, само и не пазачи е имало тук и започва да се разпада, започва и да се ограбва естествено. Кои са били най-силните периоди на фазановото стопанство през тези близо 80 години, че и повече? Най-силните периоди са били през 70-те и 80-те години. Тогава се произвеждали много фазани, в това число и освен за разсилване, изнасяли се и фазани за грил в чужбина. Износа в кои държави? Доколкото знам, за Италия се е изнасяло. Може би и за други държави имало. А кога е възстановено и кога със стопанисването се заема ловно-рибарското дружество в Ямбол? Като ви казах от коя година е построено, от начало се е стопанисало за кратко време от тогавашната ловна управа в Ямбол и след това се предоставя на Централната ловна организация в София за стопанисване. През 2002 година по наша инициатива на Ямболското ловно-рибарско дружество Общото събрание на Централната ловна организация взема решение и го предоставя на Ямболското ловно-рибарско дружество. Какви усилия ви костваше да възстановите това, което е било в един момент съсипано? Както ви казах, че стопанството беше изключително съсипано, усилията ни бяха огромни. Значи, благодарение на като казвам, самото дружество, имам предвид и организираните наши ловци, с доброволен труд и средства от ловно-рибарското дружество бяха възстановени и електроподаването, и водоснабдяването, и сградите бяха ремонтирани,
самата техника беше страхотно повредена и ограбена. Дворовите си възстановиха и ред други неща. А капацитета в момента какъв е? Капацитета зависи от търсенето. Капацитета на това стопанство е някъде около 20-25 хиляди фазана. С такава база разполагаме, която сме възстановили и можем да ги произведем. Но в това число ние преди две години започнахме и друг вид производство, освен кухицки фазан. Това е яремица. Може би ще я видите и ние. Да разширим малко вида. През последните години стопанството разчита на подпомагане по Националната програма за устойчиво развитие на дивечовите запаси. Сега наново дойдоха заявките от ловно-рибарските дружества. Работим по програма. Тук искам да спомена, че благодарение на една програма, която съществува в нашата национална организация и е валидна за цяла България, това е програма за устойчиво развитие на дивеча в България. По нея програма се капитализира средства от ловно-рибарските дружества и след това се разпределят вид на пари за закупуване на птици. Примерно, ако заявим ние, нашето ловно-рибарско дружество, 1000 птици да купим, ловният съвет при Националната ловна организация определя за какви възрасти, какъв бонус да се дава, стимулират се малките, по-малките възрастови групи. Примерно 45 дневни фазани, ако ние заявим, че ще купим 1000 броя, някъде около 80% от тази заявка ни я дават във вид на бонус или ще вземем 1800 броя. Къде се разселват? В кои региони? Специално за нашето ловно-рибарско дружество то състои от 45 ловни дружинки, но всички няма местообитания за кухицкия фазан. Там, където има местообитания, около половината ловно-рибарски дружини при нас имат такива местообитания. Адаптираме ги във временни волиери. Имаме и изградени постоянни волиери в някои от ловно-рибарските дружини. Къде се чувстват най-уютно те сред природата? В тяхните типични местообитания. Лонгоските гори, тополови насаждения, където има капенак и предимно, където тивече се търси своето, да има спокойствие, храна и вода. В фазановото стопанство край Ямбол е ангажиран екип от 7 души. Най-трудното е, може би, първите дни на отглеждането, от първият ден до 20-тия ден. Хранят се със специални смески. Стартерни са първите 20 на дни и след това смеска за доотглеждане от 3 до 6 седмици, от 6 до 8 седмици и след 8 седмична вече възраст. Най-общо технологиите, да кажем, какви са и при отглеждането на фазаните, и при отглеждането на яревиците. Яйцата се снасят в клетки за отглеждане, събират се яйцата, зареждат се в инкубатори. Най-напред те се фумигират, нали, да се предпазят от замърсяване. Инкубаторният процес продължава 23-4 дни при фазаните, при яребиците 25 дни. След това се поставят в кафезни батерии, отглеждат се вече при определена температура до 20 на дни и след това се изнасят в дворчета до отглеждане. Фазаните са сред основните и най-предпочитани ловни видове в страната. Възможностите за изкуствено развъждане и разселване позволяват по-широкото ползване на ценния ловен обект. Характерният само за Югоизточна България кухиски фазан се отглежда и край Елхово и в Старозагорско, но традицията с изкуственото развъждане води началото си от фазанарията край Ямбол.